أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. При Бану Курейза и както и вредите, които иска да нанесат срещу мюсюлманите, когато обсадата достигна своя връх, Бану Курейза решиха да се съгласят с светия пророк салалаху алейхи васелам и слязоха от крепостта си. Има различни разкази относно това колко дълго е продължила обсадата. Някои казват 10 дни, други 15, 14 или 24. Според Хазрат Мирза Башир Ахмад разилянху, тази обсада е продължила около 20 дни. Това решение Хазрат Саад бин Муад е бил назначен за съдия в решението, което е трябвало да бъде взето по отношение на евреите от Бану Курейза. Когато евреите излязоха от крепостта си, те бяха затворени, а жените и децата бяха държани настрани. Мюсюлманите бяха взели всичко, което бе в тяхната крепост, включително 1500 меча, 300 верижни резници, 2000 копия, 1500 кожени щита и още много други неща. Имаше и много камили и други животни, които мюсюлманите взеха под своя защита. Племето Аус са се покорили на светия пророк салалаху алейхи васелам, тъй като Бану Курейза са техни съюзници. Те са поискали да им бъде простено и светия пророк салалаху алейхи васелам запазил мълчание, докато те продължиха да увеличават своите молби. И светия пророк салалаху алейхи васелам попита дали биха били доволни, ако някой от техния народ вземе окончателното решение относно Бану Курейза. На
което те отговориха, че това наистина ще ги зарадва и като такъв светия пророк салалаху алейхи ва салям назначил Хазрат Саад бин Муад за съдия по въпроса за Бану Курайза и според друго предание светият пророк салалаху алейхи ва салям им дал възможност сами да изберат някого и те избрали Хазрат Саад бин Муад салалаху алейхи ва салям и светия пророк салалаху алейхи ва салям одобрил това нещо. След получаването на съобщението за назначаването му по този въпрос, хората се събраха около него и го помолиха той да се смели над Бану Курайза. Обаче Хазрат Саад разелянху запазил мълчание и тъй като молбите им се увеличиха, Хазрат Саад каза, че е дошъл моментът той да не се интересува от всички, който не уважава Бог. И след това той отишъл при светия пророк салалаху алейхи ва салям и след като го видял, светия пророк салалаху алейхи ва салям инструктирал онези там да станат от уважение към Хазрат Саад и след това светия пророк салалаху алейхи ва салям инструктирал Хазрат Саад разелянху да вземе решение по въпроса. Тогава Хазрат Саад разелянху попита онези наоколо, които правеха молби от името на Бану Курайза, дали ще бъдат доволни от каквото и решение да вземе, на което те отговориха, че наистина ще бъдат доволни от каквото и решение да вземе Хазрат Саад. Каза, че ще направи всичко по силите си и след това помоли още веднъж, че каквото и решение да вземе, ще бъде изпълнено от всички присъстващи хора, включително светия пророк се съгласил. Хазрат Саад тогава решил, че мъжете от Бану Курайза трябва да бъдат осъдени на смърт, докато техните жени и деца трябва да бъдат държани в плен и тяхното богатство трябва да бъде разпределено и домовете им трябва да бъдат дадени на мухаджирините, така че да не останат зависими от ансарите. При това решение светият пророк салалаху алейхи ва салям каза, че е бил информиран за това решение по-рано същия ден от един ангел.
और हम आपके फैसले के आज के दिन बहुत मुताज हैं। तो साद ने फरमाया मैं पूरी कोशिश करूंगा। Hazrat Mirza Bashir Ahmad Razilallahu लोगों ने पूछा इस बात से क्या मुराद é napisał, कि पूरी कोशिश करूंगा। तो साद ने फरमाया तुम्हें अल्लाह के अहद पैमान की कसम क्या मेरा फैसला ही नाफिज होगा? след обсадата от повече или по-малко от 20 дни, उन्होंने कहा जी हाँ। फिर हज़रत साद тези злополучни евреи जहाँ रसूलुल्लाह се съгласиха да слязат от крепостите си, लाल अजमत की वजह से за да бъдат съдени от присъдата на такъв човек, който बैठे हुए लोग भी ये बात е, въпреки मुझे इशारा किया че беше техен съюзник और и не намери милост в сърцето си поради साद ने फरमाया техните зли फैसला करता हूँ कि इनके планове मर्दों को कत्ल कर и въпреки че और औरतों और बच्चों को беше олицетворение на справедливост, और घर मुहाजिरीन को दे दिया। той не притежаваше същото състрадание कहा कि हम इनके भाई и нежност в сърцето, फरमाया каквито присъстваха в човека, който бе милост за цялото човечество, Хазрат Мухаммад салалаху алейхи селам. अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया Тези подробности са, तुम्हारा फैसला че अल्लाह के इस फैसले племето Аус जो अल्लाह ने са били ऊपर किया है। стари съюзници на Бану में है Курейза कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने и по това време इसी फैसले के मुताबिक Саад бин Муад Разиянху बताया था। е бил вожд на това племе. Той бе ранен в Газва, कि आखिर कमोबेश в битката при Газва ये बदबख्त и, एक ऐसे शख्स को हुक्म मानकर अपने и сега бе подложен जो बावजूद उनका на едно лечение, कार्रवाइयों की वजह से उनके लिए अपने दिल में कोई रहम नहीं पाता था और जो след като той бе ранен. दो इंसाफ का मुजस्मा था मगर उसके कल्ब में Пристигналки възседнал на едно животно и по пътя няколко души तफसील इस माल की ये от племето Аус कि कबीला औस опорито молиха: और उस जमाने ние сме रईस съюзници на Курейза. जो गज़वा खंदक में जख्मी होकर अब मस्जिद के सहन में И точно както Хазрач се е отнесъл милостиво към племето на своя съюзник, Бану इसरार किया Кайнук, вие също बार ये दरख्वास्त की се отнасяте снисходително към Курейза. जिस तरह Не ги наказвайте сурово. कबीला बनु कैनुका के И отначало Саад разянаху и слушал молбата им мълчаливо, но когато те हिदायत का मामला करें започнаха да настояват твърде много, той отговорил: това е времето, когато Саад उनकी बात सुनते रहे не се интересувал от упреците на всеки, който повдигне възражение, है कि साथ и като чуха този отговор, इंसाफ के मामला хората запазиха мълчание. घर की मुलामत की परवाह नहीं कर सकता। ये जवाब सुनकर लोग खामोश हो गए। जब साद हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब पहुंचे तो आपने सहाबा से फरमाया कूमू इला सय्यदिकुम यानी अपने रईस के लिए उठो और सवारी से नीचे उतरने में उन्हें मदद दो। जब साद सवारी से उतरकर हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आगे बढ़े तो आपने उनसे मुखातब होकर फरमाया साद बनु कुरैदा ने तुम्हें हुक्म माना है Когато Саад разянаху तुम फैसला करो उन्हें се приближил, इस पर साद ने अपने कबीला светият пророк салалаху алейхи васелам अलैकुम बिज़ालिका अहदुल्लाह व मीसाकुहु इन инструктирал своите спътници हकम तो क्या तुम खुदा को हाजिर नाजिर застанете зад вашия вожд शायद करते हो и му помогнете да слезе от коня. पर अमल करने के पाबंद हो गए Когато Саад मैं разянаху करूं लोगों ने कहा हाँ हम वादा करते हैं। फिर साद ने इस जहत की तरफ इशारा करते हुए जहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ रखते थे कहा
е слизал от коня и се приближил към светия пророк. Той казал: Саад, Бану Курейза ви прие за свой вожд и се съгласи да се съобразят с всяко решение и присъда, която сметнете за подходяща. След това Саад разянаху вдигнал поглед към хората от собственото си племе Аус и каза: приемате ли Бог за свой свидетел и давате ли твърдо обещание, че ще бъдете задължени да действате според присъдата, която издаваме по отношение на Бану Курейза? Да, обещаваме, казаха хората, и след това той направи жест в посока, където седеше светия пророк салалаху алейхи ва салям, и казал: уважаемият човек, който седи тук, също обещава ли, че ще бъде длъжен да действа според моята присъда? Светия пророк отговорил: да, обещавам. След като този завет и споразумение бяха потвърдени, Саад разделен обяви присъдата им и воюващите мъже от Бану Курейза ще бъдат екзекутирани, техните жени и деца ще бъдат отведени в плен, а богатството им ще бъде разпределено между мюсюлманите. И когато светия пророк чу тази присъда, той спонтанно казал: вашата присъда е божествен указ. С други думи, това беше указ, който не можеше да бъде отменен. И значението на тези думи бе, че присъдата, свързана с Бану Курейза, се състоя при такива обстоятелства, че божествената сила можеше да се види ясно, да работи в центъра на делата, и поради тази причина чувствата на милост, поддържани от светия пророк салалаху алейхи ва салям, можеха не само да предотвратят този резултат. Това наистина бе вярно, защото Бану Курейза поиска от Абу Лубаба да бъде изпратен при тях, и тогава такива думи се използнаха от езика му, които бяха напълно безпочвени, и вследствие на това Бану Курейза отказа да приеме светия пророк за свой съдия, и при предположението, че племето Аус ще се отнесе снизходително към тях, тъй като те са съюзници, назначи Саад бин Муад за вожд на племето Аус, като техен вожд. И освен това Саад станал толкова решителен по въпроса за справедливостта и равнопоставеността, чувствата на родство и съюз били напълно изтрити от сърцето му. И нещо повече, преди да обяви присъдата им, Саад взе твърдо обещание от светия пророк да потвърди, че това решение ще бъде приложено изцяло за всички. Тези неща не можеха да бъдат случайни. Наистина в основата на тези събития бе божествен указ, и тази присъда беше на Аллах, а не на Саад.
Т.е. това решение е било от Аллах. फिर चूंकि इस फैसले का असर भी सिर्फ आपकी ज़ात पर नहीं पड़ता था बल्कि तमाम मुसलमानों पर पड़ता था, इसलिए आप अपना ये हक नहीं समझते थे कि अपनी राय से खाक को कैसी ही अफ़्व और रहम की तरफ मायल हो इस फैसला को बदल दें। यही खुदाई तसर्रुफ था जिसकी ताकत से След като Саад е взел своето решение, क़द हकमता बिहुक्मिल्लाह, светия пророк салалаху алейхи ва салям се завърнал в Медина इसके बदले и той инструктирал, че затворниците трябва да бъдат доведени в Медина खुशी जबान से उठे и светият пророк също инструктирал да бъдат донесени форми कौम जिसके за евреите, които са बड़ी ख्वाहिश държани в дома на Хазрат दाइयों की वजह से ईमान से महरूम रह गई Рамла. और खुदाई कहर व अज़ाब का निशाना बन रही है। Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, ये हसरत भरे изглежда, че поради предателството, бунта и размириците, безредиците, убийствата и кръвопролитията на Бану Курайза, में से मुझ पर присъдата вече е била издадена от Небесния съд, भी मान ले आते че техните бойни членове трябва да бъдат कि ये सारी कौम मुझे मान заличени от лицето на земята. जाती। यहाँ से उठते हुए आपने ये हुक्म दिया कि बनु कुरैज़ा के मर्दों Божествените инструкции, първоначално дадени на светия пророк दोनों ग्रोहों को по отношение на тази битка, също установяват, че това е लाया गया। божествен указ и въпреки това Аллах не желае тази присъда да бъде издадена от साहबा ने неговия пратеник и поради тази причина държа светия пророк салалаху алейхи ва салям напълно отделен чрез изключително сложни проявления за неговата сила и нареди тази присъда да бъде обявена от Саад разелянху. И освен това, съобщение бе направено по такъв начин, че светия пророк вече не можеше да повлияе на това решение, тъй като той вече бе обещал, че ще се съобрази с присъдата изцяло. आपने बनु कुरैज़ा के मर्दों को बुलाया, उन्हें टोलियों की शक्ल में निकाला जाता और इस खंदक में कत्ल कर दिया जाता। जब उन्हें ले जाया जा रहा था तो उन्होंने काब बिन असद से कहा, तेरी क्या राय है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या करने लगे हैं? किसी ने पूछा उनसे। उसने कहा, जो तुम्हें बुरा लगे। काब बिन असद से कहा, Това е ясен отговор на онези, които उसने कहा कि जो तुम्हें повдигат обвинения срещу светия пророк и дори на някои от нашите младежи, които повдигат въпроси. समझते नहीं हो, Това решение не е взето от светия пророк, а по-скоро това решение е взето от един от сподвижниците и при това сподвижник, който всъщност е бил съюзник на Бану Курейза. नहीं है। Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал също, че в допълнение към това, тъй като влиянието на това решение не беше ограничено само до личността на светия пророк, а по-скоро засегна всички мюсюлмани колективно и светия пророк не счита за свое право да променя тази присъда по негово собствено мнение, независимо колко силно тя може да клони към милост и прошка. Именно बाद रवायात के मुताबिक тази божествена сила подтикна светия пророк салалаху алейхи ва салям спонтанно да произнесе думите: लिखी है, О Саад, दिन सुबह को सात दिन вашата присъда изглежда е божествен указ, който никой няма властта да промени. चंद मुस्तैद आदमी इस काम की След के लिए मुकर्रर फरमा दिए और खुद भी करीब ही एक След като каза тези думи, ताकि अगर फैसला светия пророк कुरान में कोई тихо се изправи и се върна в града, и по това време сърцето му бе наскърбено от мисълта, नीज ये भी че една нация, मुजरम के която той силно се надяваше да приеме ислама,
е била лишена от вяра и е осъдена на божествен гняв и наказание поради техните зли дела. Вероятно по този повод светия пророк е изрекал и следните думи с дълбоко съжаление. Ако само 10 мъже бяха повярвали в мен, щях да се надявам на Аллах, че цялата тази нация ще ме приеме и ще бъда спасен от божественото наказание. Когато светия пророк си тръгваше, той инструктира мъжете да бъдат отделени от жените и децата на Бану Курейза. Следователно и двете групи бяха докарани в Медина, отделно и бяха събрани на две различни места, в съответствие с инструкциите на светия пророк. Сподвижниците уредиха голямо количество от своите неща. Записано е, че еврейският народ е прекарал цялата нощ в консумация на храна. На следващата сутрин светия пророк наредил да се изкопае един ров в един от пазарите и там мъжете от Бану Курейза щяха да бъдат призовани в съответствие с присъдата на Хазрат Саад и щяха да бъдат екзекутирани. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че на следващия ден сутринта присъдата на Саад трябваше да влезе в сила, но светия пророк назначил няколко способни мъже да изпълнят тази задача и застанаха наблизо, така че ако се наложи и напътствие по време на произнасянето на присъдата, светия пророк можеше да осигури незабавно напътствие. И друга причина бе, че той можеше да вземе решение, ако някой поиска милост. И въпреки, че присъдата на Саад не можеше да бъде обжалвана като цяло, да в качеството си на крал или главен изпълнителен директор на една демокрация, светия пророк определено имаше правото да изслуша жалба по отношение на конкретно лице, на индивидуални основания. И като акт на състрадание, светия пророк също заповядва престъпниците да бъдат екзекутирани отделно един от друг. Когато единият се екзекутира, другият не трябва да присъства наблизо. Така всеки престъпник бе доведен отделно и екзекутиран според присъдата на Саад. Когато Уей бин Ахтаб, който е бил вожд на Бану Назир, бе доведен за екзекуция, погледнал към светия пророк, казал Мухаммад ﷺ: не съжалявам, че ти се противопоставих. Истината обаче е, че този, който изостави Бог, е изоставен от Бога. След това той погледна към хората и каза: нищо не може да бъде направено срещу Божията заповед. Това е неговата заповед. И когато Кааб бин Асад, ръководител на Курейза, бе доведен да бъде екзекутиран, светия пророк го призова косвено да приеме ислама. Той отговори: о Абул Касим, бих приел, но хората ще кажат, че съм се страхувал от смъртта и нека умра заради еврейската религия.
Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че един друг еврей на име Рифа смирено молявал една мекосърдечна мюсюлманка да се застъпи от негово име, за да бъде пощаден. И светият пророк простил на Рифа, благодарение на застъпничеството на тази мюсюлманка. Следователно светия пророк прощавал на всеки, за когото е потърсена молба за милост, и което е доказателство за факта, че светия пророк е бил принуден от присъдата на смърт. В противен случай сърцето му е било не е склонен да екзекутира евреите. Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, различни историци пишат, че един човек от затворниците на Бану Курейза е била дама на име Рехана и светият пророк е задържал като рубиня за себе си. Въз основа на точно това разказване сър Уилям Мюр повдига много обидно обвинение срещу светия пророк, но в действителност това разказване е абсолютно невярно и неоснователно. Първо, цитираният по-горе разказ на Сахих Бухари, в който се казва, че светия пророк е разпределил затворниците от Бану Курейза между сподвижниците и опровергава този разказ. Ако светият пророк бе избрал затворничка за себе си, естествено това щеше да бъде споменато в разказа на Бухари. По този повод, въпреки това, дори и най-малкото указание не е направено за този ефект в Бухари. В допълнение към това, други автентични разкази ясно доказват, че Рейхана е била сред онези затворнички, които светия пророк освобождава като акт на благоволение, и след това Рейхана напуска Медина и отива в дома на родителите си и продължил да живее там. Но Аляма Ибн Хаджар, който е сред най-известните изследователи, заявява, че последният разказ е правилен. Въпреки това, дори ако се приеме, че светия пророк е взел Рехана под свое настойничество, тя определено е живяла там като негова съпруга, а не като рабиня. И въпреки това, що се отнася до тези историци, които разказват, че светия пророк я е взел под свое собствено крило, повечето също изрично изясняват, че светия пророк я е освободил и след това се е оженил за нея. Ибн Саад е предал предание, предадено от самата Рейхана, в което тя заявява, че светия пророк ме освободи и след това, след като приех ислама, той се ожени за мен. Сестрата ми беше определена на 12 алкия. В сравнение с това предание Ибн Саад е обявил друго предание, на което сър Уилям основава своето заключение като категорично невярно и противоречащо на истината. И освен това е написал, че това е мнението на онези, които притежават знания. Следователно, първо и най-важно, както се потвърждава от разказа на Бухари и същият е изложен в Исаба, светия пророк не е взел Рехана под своя
жена на първо място, по-скоро той е освободил. След като тя се върна при семейството си, започна да живее с тях. Второ, дори ако се приеме преданието, че светия пророк действително я е взел под своя надзор, дори в този случай светия пророк я е освободил и след това се оженил за нея. Той не я задържа като робиня. Освен това, трябва също да се спомни, че по отношение на името, родословието, племето на Рехана има толкова различни противоречия в различните разкази, че може би не е било неразумно да се съмняваме в самото съществуване на нейната личност като цяло, особено като се има предвид, че тя се смята за съпруга на човек, който определено е най-добре и документира историческа фигура в света. Аллах знае най-добре. Жените и Хазрат Мирза Башир Ахмад е написал, че в съответствие в присъдата на Саад, жените и децата са били пленени. От различни предания се установява, че светия пророк ги е изпратил към Наджд и някои от племената, които се намират тук, платиха откупа си и получиха освобождаването си. Мюсюлманите използвали тези пари за закупване на коне и оръжие за собствената си защита, а това наистина е така. Това не би трябвало да изненадва, защото племената на Найт и Бану Курейз са били съюзници и преди тези битки, в интерес на истината, именно поради подбуждането на хората, Бану Курейза издигна знамето на бунта срещу светия пророк на първо място и по този начин, ако наджадите са издействали освобождаването на затворниците от Бану Курейза от мюсюлманите, това не е нищо необичайно, а автентичните разкази разкриват, че тези затворници са останали в Медина и според обичая светия пророк ги е разпределил под настойчеството на различни сподвижници. След това някои от тях платиха стойността на своя откуп и получиха свобода. Други бяха освободени от светия пророк като акт на благоволение и с течение на времето тези хора постепенно станаха мюсюлмани по свое желание. Историята записва имената на Атия Коради, Абдуррахман бин Зубер бин Батия, Кааб бин Сулейм и по-специално Мохамед бин Кааб, които по-късно стават мюсюлмани с голям авторитет. По този повод, която показва необятността на неговата милост, факта, че той е бил защитник на жените и светия пророк каза, че всяка жена, която е раздадена или получена с откуп, ако има малко дете, то не трябва да се отделя от майката. По същия начин, две млади сестри не трябва да се разделят, докато не достигнат зряла възраст. Това бе поведението на милосърдието на всички народи към жените и дори към затворниците. Хазур каза, че днес наблюдаваме поведението на мюсюлманите и че те прогонват други мюсюлмани от домовете си, което след това намалява честа на мюсюлманите в очите на другите. Аз се моля Аллах да даде разум на мюсюлманите. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر